Професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия, професор архитект Стефан Стефанов, град Монтана, се открива на 1 септември 1960 г. като професионално-техническо училище с едногодишен курс на обучение. Извървяло дълъг път на доказване, днес то е сред най-успешните и авторитетни училища в града и района. Намираме се в професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия в кабинета по сградостроителство. Когато реших, че ще кандидатствам да вляза в друго училище, насочих се към тази специалност, към тази професия. Реших, че ще ми се отдаде и направих своя избор и продължавам напред. Избрах строителство и архитектура, защото баща ми е архитект, това е основна причина. Плюс това само тук и с тази специалност мога да получа нужното ми образование. Изучаваме всичко свързано с построяването на сградите. С моя баща разговаряме по тази тема за строителството, архитектурата, за предметите, които изучаваме тук, практиките, които правиме и ми дава опит. Смятам, че моя баща ще се гордее, ако продължа неговата професия, независимо, че съм се насочил малко страни от нея, но като цяло тя за сега ми е цел, така че надявам се да постигна. И ако постигна, ще бъда горд. Първо се насочих към професията строителство и архитектура, защото ме влече да чертая. А и още повече, че това е много популярна професия и занапред може много да се развива в този бранш, а и ми се отдава. Изучавали сме практика по сградостроителство, градоустройство, компютърно чертане, техническо чертане, специални предмети плюс общо образователните. Да, мисля, че тази професия е свързана с изкуство. Не на всеки човек му се отдава да чертая, а и още повече, че човек трябва да има въображение, за да създаде една сграда. В нея влага всичко от себе си, фантазия. Смятам, че тук ми дават абсолютно нужната подготовка, която ще ми трябва за бъдещото ми развитие. Имали сме практики и постоянно имаме практики и участваме постоянно. Не бих казала, че теорията ми е по-интересна или практиката, може би двете си върват заедно. Правиме мазилки, зидария общо взето. Най-вече зидария ползваме. Хората, които завършат това училище, стават техници на строителния обект. Така че задължително е това, трябва да го може всеки човек завърши. Навсякъде се търси строител, защото без строителство не може. Постоянно се строи и постоянно трябват хора за строителството. На строител и на техника е задължително да знаят тук на зидария как се прави, защото това има работата, това правят. Архитектът, той също според мен, независимо, че не е точно това му работа, необходимо е да знае тези работи, как се изпълняват, защото е в този бранш. Всеки един началник трябва да разбира от това, което ще правят работниците. Трябва да знае какво работят те и трябва да има наблюдение, трябва да разбира от всичко това. Много пъти съм срещала сгради, които предизвикват в мен интерес и много пъти съм се чудила как са направени. И за самия човек, който е направил този проект, как ли е разсъждавал върху самата сграда да я направи толкова, както се изрази подевен, нестандартна в мой стил, защото е имало много сгради, които са ми правили впечатление и бих искала да направя нещо, което ще е различно от всички останали сгради. Нещо развижено, нещо непознато за хората. Нещо в мой стил, нещо нестандартно. Да, базата ни е много голяма и е най-добрата в града. Имаме нова техника, която е единствена в България. Ние имаме тази техника. Имаме компютърни кабинети, кабинети за практика. Отвънка имаме огромен двор, в който също имаме практика. Смятам, че това е една от най-готините гимназии в моя град. С най-добра подготовка, специални предмети, общообразователни предмети. И мисля, че се направи правилен избор. Още не съм се насочил 100%. За сега смятам, че и строителството е добра специалност за мен. Журналистиката може би също една от тях. Смятам, че мога да получа добра подготовка по предметите нужни за други специалности. И както казах, не съжалявам за избора си. Сега ще ви представя моята класна Галина Лазарова, на която ще задам няколко въпроса. Доволна ли сте от професията като учител?
в нашето училище. Да, смятам, че професията на учител е подходяща за мен, въпреки че моето образование не е педагогическо. Аз смятам, че се справям добре, харесвам и в училище, харесвам децата в училище, колегите си. Какви са вашите впечатления от работата ви? Всички деца се интересуват от това, което им преподаваме, с интерес изучават строителната професия. Приятно им е да идват в училище. Доволна ли сте от нашия клас? Разбира се, имам най-добрия клас. Децата ми са с много висок успех, умни са, компетентни са по много въпроси, които не са свързани само с училище. Отношенията ви с колегите? Отношенията с колегите ми са много добри. Аз познавам повечето от тях, понеже съм бивш ученик на училището. Те са ми били и преподаватели и чувствата ни са най-топли и най-искрени. Преди, когато бях ученичка в това училище, учителите също се отнасяха много топло, много дружелюбно към децата. Когато трябваше да избирам какво да уча като средно образование, се насочих към това училище, защото много ми харесваше самата идея за творческо развитие. Творчеството и въображението са изцяло залегнали в нашата професия. Много ми хареса тук. От началото не бях сигурна и аз като моите ученици днес, че това е моята професия, но с годините, благодарение на бившите ми учители, сега настоящи колеги, се уверих, че това е моята професия. Училището и учителите ми дадоха много, насочиха ме в пътя напред. Винаги са се отнасяли с разбиране към нашите желания, нашите проблеми и винаги ни е било интересно. Затова реших да се върна и да продължа тяхното дело. Колегата, който заемаше моето място, ми даде голям тласък да избера тази професия, помогна ми много в подготовката ми за кандидатстване. От началото ми беше много трудно, когато застанах за първи път зад катедрата. Мястото изведнъж от чина да станеш зад катедрата се чувстваш съвсем... Нещата изглеждат по съвсем различен начин. Чувстваш се много по-притеснен, отколкото като ученик. Поне така беше за мен. И когато станах учител, разбрах колко им е било трудно на моите учители, когато аз съм била зад чина. За мен беше много труден първият учебен ден. Беше ми много притеснено. Всички погледи бяха вперени в мен. Но благодарение на децата успях да се отпусна и часа премина много гладко и много добре. Никога не съм смятала, че мога да стана преподавател. След като завърших висшето си образование, разбрах, че все пак училището ми е дало много. Помогнало ми е да се развия не само професионално, но и като личност. Учителите подхождаха към нас предимно като към приятели, помогнаха ни и затова реших, че мога да продължа тяхното дело, като се върне и помогна на по-младите след мен да изберат пътя си в живота. Моя клас са първия випуск, който ще изведа. Аз съм отскоро преподавател в училище и за мен е едно изпитание да бъда класна в този момент. Ще бъдете ли още дълго учител в нашата гимназия и въобще учител някъде? Надявам се да продължа още дълго с тази професия, особено ако и следващия ми випуск са толкова добри като вас. И всички следващи ученици имат желание да продължават да учат, да им е интересно в нашите часове и да се занимават с строителната професия. Представих ви своята класна, останах с добро впечатление за нея. Тя обича децата, надявам се да ни заобича като порасне. Учителите в професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия професор архитект Стефан Стефанов, град Монтана, освен многото знания, които трябва да имат, важно е да са истински майстори-строители с богат практически опит. Защото без ръката да пипне няма как да се научиш да градиш, измерваш, строиш. Имам щастието да имам млада класна. Тя се приближава към моята възраст, моите разбирания. И имам добър контакт с нея, също и с другите учители. Освен за специалността, с класата си контактувам и за живота като цяло. Давам ми съвети как да прогресирам, къде да се насочвам. Атмосферата е
нещо уникално тук. С идването настроението е много високо. Има страшно много усмихнати хора, учители след тях. Не говоря само да са ученици. Но най-вече са ученици, да, има уникален клас. Колеги нарекоха специално инженерите тук, защото те смятаха, че ние ще продължим към тяхната специалност, че един ден ще станем техни действително колеги. Ами аз смятам, че училището ми е реномирано все пак. Смятам, че последния ден ще е тъжен, защото, както казах, си обичам училището и не ми се тръгва тук. Баща ми е интересен човек, той се занимава с много неща, строителството е едно от тях. Може да ме посъветва и да го прави. Баща ми ме посъветва, тук излизам все пак с специалност, не излизам от соло, излизам и с език. Това са много плюсове, които не са за изпускане. Доволен съм за това, че училището ми инвестира в материална база. Имаме 4 компютърни кабинета, имаме място, където да се упражняваме по техническите предмети. Това е нужно за всяка една строителна гимназия и моето училище разполага с тази база. Моите планове са да продължа с тази професия, да взема висше образование и да се развивам напред в този бранш. Ще завърши с добри чувства към учителите, към училището, към базата на цялото училище, защото учителите се отнасят към нас с нужното разбиране и може да разчитаме на тях. Както и те, надяваме се, могат да разчитат на нас. Ще направя всичко възможно, да съм подготвена, да кандидатствам, да ме приемат с отличен успех и да продължа напред, както до сега. Смятам да кандидатствам в Нов български университет с графичен дизайн. Тук в това училище по компютърно чертане, програмите позволяват ми да боравя с програми, които ще са ми необходими. Това е моя правилен избор, това е моето училище и с това ще продължавам да се занимавам за напред. Професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия, професор архитект Стефан Стефанов, град Монтана, е първото и единствено по рода си училище в региона на Северозападна България, специализирало в един вечен и особено важен отрасъл – строителството. Днес то е търсено и уважавано заради добрите и актуално специалности, които предлага и солидното образование, което дава на младите хора.